Здравейте хора, аз съм Алекс Ламплей и това е третия епизод на Коментатори, може би и последния. Да, тук е и досадния ми брат. Да, чухте. Много ме дразни. Човека, на който ще гледаме клиповете, които са само два, е Мирослито БГ. И забележете. За 3 клипа той има 4 абоната, а за 1000 клипа само 3. What е то? Добре, първият клип е този. Горките. Проблема му е, че много мърдаше. Да. Виждате ли как се вижда отдолу и как пияното се мърда? Много мърда. И Мирослито БГ от моя клас. Така че... FX Guru. Да, можете да пробвате това приложение, интересно е. И сега преминаваме към този го убиха като кучи хора и едно усмихнато лице с отворена уста. Който сякаш искаше да ми заде. Добре, ето го лазера. Този е много по-добре. Този клип, да. Онзи му беше много зле, както видяхте. Но този пък вижте, който ще умира. И той от моя клас, само един ден по-голям от мен. И сега ще дойде Калян Тролаков, който пак е от моя клас, да го спаси. Ето го идва, фърля се! Убиха ги и двамата. Няма да ми липсват, ми ни трябваха много, така че... Да, хора, абонирайте се за мен. Това ще клипа за днес. Надявам се да ви е харесал. Не, на мен не. Мен може и да не ми хареса, но важното е на вас да ви хареса. И чао!